Здравейте, уважаеми телевизионни зрители на Българска християнска телевизия! Нека днес заедно се потопиме в невероятното Божие Слово. За това останете с нас! Нека да започнем с един въпрос. Какви са делата и намеренията на Бога за света и за човечеството и за църквата? В нашето съвремие, а и по принцип, се промотира една голяма лъжа, че ето на най-малко църквата има право да налага някакви морално, морални закони на когото и да било. И тя да казва на когото и да е как да живее или на каква морално-етична система да се подчинява в обществото, съществува една неистина, която показва църквата като ограничител на човешките свободи. Това се определя явно като спирачка на християнския активизъм и светоглед в световен мащаб. И разбира се, Издигане на пьедестал неправдата, като поставя невидими вериги, а не свобода на много хора по тази земя. Когато светските закони не стъпват върху Божието слово и ти казват какво трябва и какво не трябва да правиш, те се превръщат в етичен модел. Една морална рамка на живота на човека и то погледнато едностранно, само от човешка гледна точка. И така тази етично-морална рамка се превръща в една житейска религия, в която човека живее като същевременно значимостта на църквата и Бога са изтаскани много-много назад. Виждаме, че изкованите обществени закони казват на хората как могат да живеят, какво им е позволено и какво не им е позволено, дори в личния им живот и вярвания. Те казват кое е добро и кое е лошо, но без Библията, без Словото на Бога. Тук може да дадем пример с атеистичните идеологии, съществуващи в този свят. Всички народи имат закони и забележете – всички те имат един мотив да постигат мир, благоденствие и преуспяване на хората. Но колко от това се постига на дело? Тук е въпроса. И тук може да кажем, че проблема не са самите закони, а на какво са основани. На единствената истина, която не се променя и е неотменима Словото на Бог или истината от човешка мъдрост, която иска християнските писания да бъдат вън от наследната политическата и економическата арена на живота. И точно тук се използват словесни трикове от рода на хуманизъм и ограничаване на човешките свободи, сочещи църквата Христова. Това означава, че те искат да имат закони без Бог, а на моменти и да бъдат самите те богове. Точно това е нещото, което нашия небесен Отец не иска да правят хората, за да може да боговолява в живота им. Той иска всички християни да се борят за установяване на закони, които ще доведат до божествен ред, мир и справедливост в иначе обезумелия днешен свят. И тук въпросът никога не е бил с закон или без закон. Въпросът винаги е бил, чии закони и намерения се осъществяват на дело в този свят. Общество, което пренебрегва Христовото учение и се противопоставя на неговите заповеди, образно казано реже клона на който седи и със сигурност гарантира своя регрес – Загоните без Библията и без Христос сочат единствено към материалното, плътското, а това определено е посоката към преходното, а не към вечността. Днес Бог те кани, който и да си, като християнин, да се включиш активно в осъществяването на Неговото дело и намерения за този свят, в твоя град, в твоя народ. Словото ни казва в книгата на Пророк Исаия 4, 6, 10, 13. от «Отначало аз изявявам края» от древни времена не станалите още неща. Аз казвам намерението ми ще устои и ще извърша всичко, което ми е угодно. От изток зова хищна птица, от далечна земя мъж да изпълни намерението ми. Да, рекох и ще направя да стане, намислих и ще го извърша. Слушайте ме вие, коровосърдечни, вие, които сте далеч от праведността. Приближих своята праведност, тя не ще бъде далече и спасението ми няма да закъснее. Днес всеки един вярващ човек трябва да е, се запита, имало ли е случай, когато Бог го е прикалвал да се присъедини към делото му, но е получил отказа поради високата цена, която трябва да се плати. И ако е така, нека да се помолиме на Господ да ни открие това чрез Святия Дух и нека да се покаяме. Нека отново предадем живота си пред Неговото Господство и да му обещаеме да изпълняваме намеренията му в този свят. Когато усещате, че покорството ви към Бога ви струва и коства твърде много, това показва, че все още не сте наясно какво имате и кои сте в Христос. Вие сте изкупени с висока цена, с Неговата кръв и не принадлежите на себе си, защото всичко ваше принадлежи на Исус, а ние сме настойници. Павел потвърждава това в Галатяни 2.19.21, защото аз чрез Закона умрях спрямо Закона, за да живея за Бога са се с Христос и сега вече не аз живея, но Христос живее в мене. А живота, който сега живея в тялото, живея го с вярата, която е в Божия син, който ме възлюби и предаде себе си за мен. Не отхвърлям Божията благодат, защото ако правдата се придобива чрез закон, тогава Христос е умрял без причина. Така че ние по този начин ставаме настойници на Божите ресурси, и когато осъзнаеме това, че сме му принадлежни, да се посветиме изцяло и да работиме за Неговото дело, да се съгласяваме с Неговата воля за всичко в този свят, без никакво предубеждение или съмнение. Всеки трябва да направи лично посвещение пред Него, че е готов да пъти такава цена. Бог го иска, така както го направи и Неговия син и наш Господ Исус Христос. В Йоан 3, 20-21 се казва, понеже всеки, който върши зло, мрази светлината и не отива към светлината, да не би да се открият делата му, но който поступва според истината, отива към светлината, за да се яват делата му, понеже са извършени по Бога. Когато някои християни разберат чрез духа, че трябва да се включат в Божите намерения, започват да искат доказателства или да очакват някакъв знак. Боже, докажи ми, че искаш това от мен и тогава аз ще го направя. И точно когато се наканят да изпълнят призива на Бога, нещо започва да се обърква. Идва дух на объркване. Така много християни се дърпват надзад, започват оправдание от рода. Явно това не е било Божията воля за мен. Ето това ни показва, че доста вярващи хора не познават учението на Христос и че се нуждаят на първо място от солидно знание и разбиране, що е то християнски светоглед. И от още две много важни неща. Първо, какво е Божията воля и суверенитет. И второ, оптимистичното виждане за бъдещето. Но преди това, нека си изясним какво означава думата светоглед или мироглед и то християнски. Това е начин на възприемане на света според Исус Христос. И за да не се приемат тези думи светоглед и мироглед, като високопарни, а за някои дори магляви и неразбираеми, нека да ги представим и обясним от гледна точка на апостол Павел. 2 Коринтияни, 10 глава, 3 до 5 стих. Защото ако и да живееме в плът, по плът не воюваме, защото оръжията с които воюваме не са плътски, но чрез Бога са силни за събаряне на крепости, понеже събаряме помисли и всичко, което се издига, високо против познаването на Бога и пленяваме всеки разум да се покорява на Христос. Какъв е извод от тези стихове? Изводът е, че и християнския светоглед е образно казано картина която виждаме и когато погледа ни излезе извън нея, ние започваме да виждаме съвсем други неща, но нищо от Христос. Затова ние, като вярващи, приемаме реалността в този свят в пълно починение на Христовото Слово. Християни могат да извършват нехристиянски действия, могат да имат и нехристиянски помисли. Така че християнският светоглед означава на първо място фокусирането ни към Евангелието. Това включва две неща. Първо, да познаваме състоянието на човека без Исус Христос. И второ, да познаваме какво Бог Татко е осигурил за нас в Христос. Павел ни казва в своите послания, че човека е мъртъв в своите грехове, не болен, а мъртъв. И обратното, Бог от Човекът Христос умря на кръста за своя народ и беше възкресен за тяхно оправдание според Писанието. Казано накратко, Евангелието е ключът да познаваме Бог в завета и чрез него ние всички влизаме в заветни отношения с Бога. Именно и разбирайки Бог по този начин в завета, християнският светоглед ще покаже реалността на святата троица, разграничаването между творец и творение и между изкуплението и църквата, които, впрочем, формират хода на човешката история и бъдещето на човечеството до пришествието на Исус. Това прави християнството уникално не само като вяра, но и като духовно учение. В Филипяни 2 глава от 13 до 15 стих се казва Защото Бог е който според благоволението си действа във вас да желаете това и да го изработвате. Вършете всичко без роптание и без припирни, за да бъдете безукорни, незлобливи, непорочни Божи чеда, сред опако и извъртено поколение, сред което блестите като светлила на света. Наистина се нуждаем от истинска реформация, за да можем да преживееме истинско съживление в нашето поколение. Бог ни е дал духа, за да ни помага в това начинание и Той никога няма да ни подведе. И именно това ще ни даде сили и необходимите дарби и способности да изпълняваме делото Господне. В Евангелието на Лука е записан един прекрасен пример за изживяното от Исусовите ученици, когато са подкрепени от Святия Дух. Христос изпраща 70 да свои ученици, като преди това той ги учи и напътства как да се обхождат и държат и какво да говорят. Те с покорство следват и изпълняват думите на своя учител и отличен опит изживяват невероятното усещане как духа работи чрез тях. Болни се изцеряват, демони и бесове са изгонени от обладани хора и те са освободени. Христос отдава славата на Отца си за всичко това, че се е разкрил на всички тези хора. Лука 10, 21, 24. И в същия час Исус се зарадва чрез Святия Дух и каза Благодаря ти, Отче Господи, на небето и земята, за дето си скрил това от мъдрите и разумите, а си го открил на младенците. Да, Отче, защото така ти се видя угодно. Всичко ми е предадено от отца ми и освен отец никой не знае кой е синът. И никой не знае кой е отец, освен сина. И онзи, когато синът би благоволил да открие. И като се обърна към учениците, речи им насаме. Блаженни очите, които виждат това, което виждате, защото ви казвам, че много пророци и царе пожелаха да видят това, което вие виждате и не видяха. И да чуят това, което вие чувате и не чуха. Ето това е да получиш благоволението на Бог. Всички тези ученици бяха избрани да се включат в делото на Господа. Онова, което видяха чуха и преживяха и научиха за личността на всемогъщия Бог, беше отвъд и най-смелите им мечти. Ако ние се покоряваме и се посветиме на Бога, Той ще извърши забележителни неща чрез нас и за нас. Когато Му вярваме и Му се доверяваме напълно и приспособяваме живота си и ежедневието си, спрямо Неговите намерения, когато се покоряваме на волята Му, Той ще се разкрие пред нас с цялата си сила и невероятни способности. Бог продължава и днес да работи усърдно, за да примири света със себе си. Той чака и иска ние да се присъединим към Неговото дело. Ако го следваме, ако сме Му покорни, Той ще направи и такива неща с нас и около нас, че хората в света ще разберат, че това е Негово дело. Затова, когато Му се посветим изцяло, ние ще преживеем Бог и Той ще живее в нас по един невероятен и пълноценен начин. Думата е благодат. Нека да познаем Господа в цялото му великолепие и красота, защото това се състои вечността. В Йоан 17 глава 3 стих се казва Това е вечен живот, да познаят теб единствения истинен Бог и Исус Христос, когато си изпратил. Нека днес заживеем с тази истина.